Здравейте! Искам да разкажа за моето преживяване с TTCare и операцията ми в Турция. В един определен момент за мен имах нужда да направя операция ринопластика на носа, защото имах изкривяване и трудно дишане. Бях посъветван специалисти, че не трябва да отлагам операцията си и трябва да бъде извършена. В интернет потърсих добри специалисти и попаднах на фирма TTCare, които са доста добри в организирането и имат перфектния доктор, който да направи това, което в момента виждате. След като открих фирмата подходяща за мен, се свързах с техен представител, за да получа по-подробна информация относно престоя ми в Турция, болницата, настаняването, посрещането и всичките тези дребни неща, които са важни за да се знаят. Асистента, който се свърза с мен, беше адски любезен и успя по най-добрия начин да ми пресъздаде всичко, което ще преживея, за да бъда спокоен и за да нямам никакви опасения, че съм в сигурни ръце. Всичко толкова добре организирано, всичко толкова добре подредено и отново благодаря на асистентката, която беше до мен. Постоянно ми помагаше за абсолютно всичко, за да се попълнят абсолютно всеки документ, за да може в болница всичко, което е необходимо, изследвания, кръв и всякакви други дребни неща, които са необходими, тя да бъде до мен и да ми помогне, но бях сигурен, че бях в добри ръце и че операцията ще мине по най-добрия начин, който може да се случи. Може да се доверите на фирма TTCare за добре свършената работа. Много ви благодаря. Благодаря TTCare.